е с 10 години по-големи от нея и да направи нещо неправено от доста дълго време насам, да спечели в период от 3 години 2 световни и една олимпийска титла. Изключително постижение за Микаела Шифрин. Сега естествено очакваме след тези снимки и това е причината, разбира се, да стоим до толкова късно, да чуем и интервютата с трите момичета. Със сигурност няма да мога да ви преведа въпросите, на които Фрида Хансдотър ще отговори на шведски, но никой не е съвършен, както се казва. Ако се казвах Зейфът Бивъл Брок, си бях герой, пътеводител на галактическия стопаджия, сигурно щях да използвам онази малка рибка, която се пъха в ухото и ти позволява да чуваш и да разбираш всички езици на света, но уви, това все още остава само в фантазията на Дъглас Адамс. А вече имаме и снимка на Микаела Шифрин, която сега веднага докато чакаме интервютата, ще качи в нашата група Световната купа по ски. Без въобще да се бавя. Много хубава снимка, между другото, така че всички наши 2396 членове на групата могат да я видят. Наставление за това кой къде трябва да отиде, но трябва може би да имаме и... Не, за Микаела Шифрин по американските закони не трябва да има шампанско. Само това искам да ви кажа. Тет Лигет и вчера имаше душ с шампанско, Микаела Шифрин обаче не е навършила 21 години и на нея и се полага само детско шампанско по законите на Съединените американски щати. Ето го класирането по медали, вече ви го казах, но да го видим визуално. Австрия, Съединените щати и Словения, Швейцария, Канада, Швеция, Германия, Норвегия, Франция и днес и бронзов медал за Чехия. Германия и Норвегия имат по един сребърен, Швеция имат сребърен и 2 бронзови, 2 сребърни пък имат канадците. Фрида, congratulations! Поздравления, Фрида! Втори медал на световно първенство преди 2 години. Беше трета, сега стъпка напред. Трябва да си много щастлива. Страхотен ден за теб. О, да, със сигурност супер щастлива съм. 2 много добри манша. Беше много трудно да бия Микаела. Тя кара толкова добре и съм много щастлива от сребърния медал. Бяха много различни двата манша. О, харесвам повече втория манш. Беше ми по-интересен, по-бърз. 2 добри трасета. Условията бяха страхотни и много съм доволен. Сега ще кажа на шведски как се чувства. Единственото, което разбрах е Силбер медалия и так накрая благодаря, но това ще напредвам за следващото първенство. Обещавам ви. Вече мисля да откача програмата на световното първенство от групата, защото всички вече знаят какво става. И за сметка на това ще се кача на върха снимката, която току-що публикувах на Микаела Шифрин. Ето е самата нея. Поздравления, златен медал отново. Преди 2 години спечели първия, сега пред собствена публика. Голям ден за тебе. Да, благодаря. Страхотен ден за мен. Много трудно състезание, особено във втория манш. Беше много трудно, защото всички искаха този медал. Много съм щастлива, че застанах на върха. Но трябваше да избия всичко от себе си, от дъното, да си вада последните си сили, за да успея да печеля. Беше в средната секция, но както обикновено завърши силно. Всъщност аз знаех
Знаех, че няколко момичета долу се оплетоха и се опитах да запазя скоростта си. За мен това беше решителната част от състезанието и не беше никак лесно да успея. Когато видя зелената светлина долу, реакцията ти беше странна. Ти очевидно не беше сигурна какво се случи. Да, аз исках наистина да мина максимално бързо, но през главата ми минаха всички неща. Знаех, че всичко може да се случи и беше голямо облегчение да завърша долу и да знам, че съм свършил добра работа. Завърших на първото място, но мислех си по едно време, си казвах, може би съм прецакал във всичко, но мислех си, че може и да нямам причина нямаше да имам причина да празнувам, но в крайна сметка успях да спечеля и накрая и пожела и репортера да запази малко енергия, за да може да празнува тази вечер. Абсолютно заслужено. Михаела Шифрин отново защити честта на домакините, направи исторически неща, стана едва третата жена в историята на световните първенства по ски алпийски дисциплини, която успява да защити световната си титла в две последователни първенства. Кристал Кранц в далечните 37, 8 и 9, сега Яница Костелич преди това и сега Шифрин. Трябваше много да чакаш за този медал. Как се чувстваш сега? Чувството е изключително. Толкова съм щастлива, че успявам да се върна отново на върха, да застана на подиума, толкова близо до Микаела и до Фрида. Това е страхотно. Колко трудно беше това? Колко трудно беше да спечелиш този медал? Беше много тежко. Бронзов медал, но за мен този медал е почти златен. Целият отбор работи много силно и сега просто ще се насладим на това. Сега ще кажа и на чешки как се чувстваш, ще ви го оставя да го чуете на чешки. Opět na pódiu po tak dlouhé době. Já celý můj tým jsme tak tvrdě pracovali a jsem hrozně ráda, že se mi to tady dnes podařilo, protože jsem věděla, že můžu být rychlá, ale vždycky nejtěžší to předvést ten správný moment v těch 2 minutách, ten správný den a dneska to klaplo. Повтори това, че с отбора и са работили много здраво. Също така каза, че се усещала, че е бърза и тези 2 минути днес са били много ценни за нея. Наистина страхотна работа и за Шарка Захаровска още един път да кажем, 4-ти медал за нея от световно първенство, започвайки от Вормио през 2005 с бронза, титлата през 2007 в Оре, сребърния медал в Вал д'Изер, също така бронзовия медал на Олимпийските игри в Ванкувър и сега отново бронзово отличие тук. Отлична работа за нея. Шифрин обаче става първата жена в слалома, която успява да спечели на собствен сняг на домашна територия след Девора Команьони през 1997 година и първата скиорка след Ерика Хес, която преди да навърши 20 години има и световна и олимпийска титла и 2 титли. Страхотна работа за Шифрин, исторически ден. С това ви казвам довиждане. Очаквам ви утре отново с последното състезание слалома при мъжете. Надявам се, че и в него ще имаме толкова много интересни и прекрасни емоции, както тази вечер. Австрийците със сигурност печелят класирането, независимо от това, че днес не взеха медал, а Тед Лигети и Михаела Шифрин донесоха много радост на Съединените щати в последните 2 дни, така че бирата и шампанското в Вейл и Бивър Крик ще се леят през тази нощ. Да се надяваме, че ще остане малко и за нас за утрешното последно състезание. От мен Камен Липиев, лека нощ.